Здравейте! Днешната тема е за коремна болка. Коремната болка е един от най-честите симптоми, срещан в спешната медицина. Причините за развитие на коремна болка може да бъдат много. Най-честите обаче – метеоризъм, което е газове в червата, нарушено храносмилане и киселини, както и мускулни болки при физическо натоварване, са практически безвредни и очумяват без някакво по-специално лечение. За сметка на това, други заболявания изискват своевременен преглед от специалист в областта, било то коремен хирург или гастроентеролог, както и спешен лекар. За целта на това видео ще разделим коремната болка на три основни категории: остра или внезапно започваща, хронична или прогресираща. Локализацията на болката и характера на болката са от основно значение при съставянето на диференциална диагноза и последващ план за действие. Острата коремна болка настъпва рязко и може да бъде в активност в рамките на няколко часа до няколко дни. Хроничната болка характеризира се с интермитентни епизоди, появява се и изчезва. Тези периоди на активизиране могат да траят от няколко седмици до няколко месеца, че даже и години. От друга страна, някои хронични заболявания могат да предизвикат появата на прогресираща, т.е. постепенно влошаваща се болка, което налага своевременна диагностика. И сега може да видите на вашия екран, да разгледаме в началото острата или внезапно настъпваща коремна болка и какви са нейните основни причини. Причините могат да бъдат различни, но най-чести причини за появата на тази остра коремна болка са обект на диагностика от спешни лекари, коремни хирурзи и гастроентеролози. Нашият съвет винаги е преглед за такава болка да не се отлага, а да се потърси лекарска помощ своевременно. И тук вече може да видите изброени най-често срещаните диагнози. Това са дисекация на аневризма на абдоминалната аорта, апендицит, холангит, холецистит, цистити или инфекция на горни и долни отдели на пикочополовата система, диабетно-кетоацидоза с повръщане, дивертикулит, дуоденит, ектопична бременност, тежка форма на запек, констипацио, травма на коремната стена, съответно това може да се случи по време на ПТП, удари с тъп предмет, прободни рани и други видове травма. При остър инфаркт на миокарда, обструкция на черво, инвагинация на черво, нефролитиаза, абсцес на черен дроб, нефролитиаза е камъни в бъбриците, мезентериална тромбоза с исхемия, мезентериален лимфаденит, панкреатит, перитонит, перикардит, пневмония, белодробна тромбоемболия, руптура на слезка, това е най-често срещано при травми, склерозиращ мезентерит, инфекция с херпес зостер вирус и поява на обрив по кожата, който е силно болезнен. И да разбира се, вирусен гастроентерит. Хронична коремна болка и нейните причини. Причините могат да бъдат различни и понякога представляват трудно за диагностично уточнение. Симптомите могат да варират от леки до средни, интермитентни, т.е. появяващи се и изчезващи, но без влошаване в силата и характера на болката. Много важен диагностичен критерий. Най-честите причини за такава болка могат да бъдат стабилна ангина, целиачна болест или целиакия, както и целиачна криза, ендометриоза, функционална диспепсия, холедохолитиаза, което са камъни в жлъчния мехур, хроничен гастрит, болест на герб, хиатална херния, ингвинална херния, както и други видове херния на коремната стена, синдром на раздразваното дебело черво, болка на Митъл-Шмерц или сигнала на Митъл-Шмерц, който се появява болка при овулация, при овариални кисти, т.е. кисти на яйченците, при тазово-възпалителна болест, улцеративен колит и други. Прогресираща коремна болка. Прогресираща коремна болка е постоянна и силата и характера на болката могат да се влошават във времето.
Могат да се появяват и други симптоми паралелно с прогресиращата коремна болка, като загуба на тегло, световъртеж и чувство на нестабилност, обща слабост, сърцебиене и много други. Заболяванията, водещи до появата на такава болка, обикновено са сериозни и налагат своевременна диагностика. Най-честите причинители на такава болка са раковите образования, например ракови образования на стомах, черва, черен дроб, слезка, жлъчен мехур, панкреас, бъбреци и много други, болест на Крон, спленомегалия, хепатит, натравяне и интоксикация от промишлеността, неходжкинов лимфом, абсцес на яйчниците, уремия и много други. За диагностика, когато трябва да говорим, по-скоро трябва да помислим за какви изследвания могат да бъдат извършени в практиката, за да може да се насочим ние като клиницисти за произхода на тази болка. И често практиката в спешно отделение за диагностика на коремна болка показва, че този процес може да отнеме много време. Обикновено е свързан с първоначален преглед от спешен лекар, коремен хирург или гастроентеролог, според болката съответния специалист. Ако, например, е установен остър хирургичен проблем или друга диагноза, налагаща моментално болнично лечение, пациентът може да бъде хоспитализиран в съответното звено, съответното отделение за последваща диагностика. Ако болката от друга страна се докаже като незастрашаващ фактор за човешкия живот, може да се изследва допълнително с проследяване при редовни профилактични прегледи в съответната специалност при съответния специалист. Някои от изследванията, които може да се проведат веднага в спешното отделение, може да ги видите на екрана. Това са кръвна проба, кръвни изследвания, най-често пълна кръвна картина или ПКК, биохимия с бъбречни чернодробни показатели, ензими, електролити, инфламаторни маркери, ЦРП и други. Възможно е провеждането на урина за уринарна инфекция, на ехографско изследване в спешен порядък, рентген на корем или компютърна томография, още наричащо се скенер, при съмнение за животозастрашаващи състояния. В допълнение бих искал само да кажа за виталните показатели урината, че те имат основен диагностичен белег при установяването на тежки форми на уросепсис или уроинфекция, която също може да предизвика болка в корема. Така, кога да потърсим лекарска помощ? Някои състояния и симптоми могат да предизвикат желание у пациентите за моментален преглед при лекар. Сега ще изброя някои състояния, при които своевременната консултация в спешен порядък с лекар е просто наложителна. И моля, потърсете лекар, ако имате силна режеща болка в корема, висока температура, кръв в изпражненията, което се нарича още ректохеморагия, черни изпражнения с зловонна миризма или още наречено мелена, гадане и повръщане до невъзможност за задръжка на течности и храна поради изключително висок риск от дехидратация, загуба на тегло, особено ако в миналото има история за прогресираща коремна болка, както и самостоятелно стояща прогресираща коремна болка, иктер или жълтеница, т.е. пожълтяване на кожата, силна болка при докосване на корема, още наричаща се палпация, издуване на корема, заедно с гадане, повръщане и липса на дефекации или осезаеми перисталтични движения на червата. Това всичко може да говори за остър хирургичен проблем, който налага своевременна диагностика. Лечението на част от тези заболявания е оперативно и с антибиотици, както и други процедури. Но лечение в тази видеопроекция няма да се дискутира, тъй като изброените състояния изискват специфичен подход, диагностика и лечение спрямо индивидуалните персонални нужди на всеки един пациент. За контакти с мен можете да се свържете директно през платформата на PulseBG, през здравния портал на PulseBG, когато оставите коментар под тази статия. Или можете да ме потърсите в моя YouTube канал Online Medicine, където също да ми оставите коментар под въпросното под това видеоклипче и да изискате някакъв контакт с мен. Или може да ме потърсите в Instagram на професионалната ми страница Healthy Food and Habits, където дискутирам различни видове ястия, храни, хранителни добавки, продукти в сферата на хранене и диететика,
Както и може да ми пишете директно имейл, който може да видите на вашия екран. И съответно ние ще проведем съответната дискусия, както и ако имате желание, някоя конкретна тема да бъде разгледана. Моля, влезте в клипчето, абонирайте се за канала ми, цъкнете на звънеца, на бутона, който е под формата на звънец, за да получавате известия за всяко ново мое видеоклипче. Желая ви приятно гледане и всичко най-добро, с пожелания за здраве от мен и от цялата редакция от екипа на PulseBG. Сърдечни поздрави и до скоро!